хора, преди да започна този клип, наистина не мога да си обясня това, което стана в клипа. Наистина не мога да си го обясня, затова гледайте. Надявам се този клип да ви е харесал. Споделете в коментарите какво мислите за това, което се случи. Чувам някакви звуци направо на... Приятно гледане просто, дано да не ви изплаша, дано да не стане нещо. И да. Здравейте хора, как сте? Какво правите? Аз съм супер. И в днешния клип е 5 часа и ще викаме духове. Дано нищо не стане, дано просто искам да пробвам, защото гледах едни страшни видеа до сега, как викат Чарли, Чарли. И просто ставаше някакви неща. Сега ще викаме Чарли. Добре, три пъти викаме Чарли и ще видим какво ще стане. Чарли, Чарли, тук ли си? Чарли, Чарли, тук ли си? Чарли, Чарли, тук ли си? Май няма нищо да стане. Добре, ще викаме още три пъти. Чарли, Чарли, тук ли си? Май не става. Добре. Чарли, Чарли, тук ли си? Чарли. Чарли, тук ли си? Нещо ми цапа. Вей, главата ми заболя много яко. Наистина хора, не мога да повярвам какво се случи. Дайте вашето обяснение долу в коментарите, направо не знам какво се случи, честно ви казвам. Ами хора, това беше от мен клипа, така че надявам се този клип да ви е харесал, да не съм ви изплашил, да не съм ви такова, но да. Благодаря, че гледахте, благодаря ви много, лайквайте, споделяйте с приятели този клип, за да го видят и харесайте този клип и споделяйте в коментарите какви клипове да правя след това и да, така че peace.